16. Полицията арестува Катрин Йорданова, известна като мис Силикон, след като полеви тест реагира положително, че е карала кола след употребата на кокаин. До това развитие се стигна този следобед, а мис Силикон нашумя след няколко клипа в социалните мрежи, в които нейната кола извършва сериозни нарушения на закона за движение по пътищата. Още по тази тема сега от Иван Кънчев. Здравей, Иване! Здравейте! В момента се намираме пред спешния център на ВМА, където до буквално преди няколко минути беше и Катрин Йорданова, която беше съпроводена тук от две полицейски коли, за да даде кръвна проба. Това, което знаем от полицията е, че днес по обед около 13:30 е спряна за проверка в района на Студентски град. След това е дошла втора патрулка, която е донесла и дрегера. След няколко минути се е оказало, че той е дал положителна проба. Всъщност тест за наркотици, а не дрегер. След това е дошла и тук в Военно-медицинска академия, където е дала пробата за кръв. Това, което съобщиха от Министерството на вътрешните работи, е, че тя вече е задържана. Иначе днес в предаването "Здравей, България" излъчихме кадри, на които се вижда как тя шофира автомобил, или поне се предполага, че тя шофира автомобил, на чието стъкло е залепен и стикер от Народното събрание. По наша информация стикерът е бил манипулиран. По-рано днес ние успяхме да се свържим и с близки на Катрин. Какво заявиха те? Нека да чуем. Какво се случи? Бил сте вътре в колата? Спряха на случайно за рутинна проверка за документи. След това и направиха тест за наркотици и теста показа положителен. И сега чакаме кръвните проби. Успяхте ли да размените някакви думи? Успяхте ли да я питате дали е взимала наркотици? Не, тя тренира усърдно, спортистка е в момента, даже тренира и бокс и много се съмнявам да употребява някакви забрани субстанции. А успяхте ли да я питате все пак, да размените някакви приказки? Да, дали? твърдо не. Какво ви каза? Не, тя даже сега току-що беше сега на тренировки сега по бокс. Само се съмнявам да е употребява какво да е било. И вие сега чакате кръвния тест? Да, чакаме кръвния тест и да обискират колата, да ще гледат нещо, ще правят. Превъзходна красота.